Министърът на вътрешните работи заяви, че е намерил дефект в поръчката за обслужването на телефон 112. В момента е в преговори с фирмата, която е поддържала услугата, и според него ще може да постигне оптимална цена за поддръжка, така че гражданите да не са в ущърб. Аз спрях поръчката, намерен беше дефект в нея, това беше основанието, защото се усещам притиснат като министър от тези, които досега са изпълнявали задълженията си по този договор. Знаете, че ако така трябва да определя, имаме известни слабости в министерството, назад във времето, тъй като не са плащани пари за поддръжка, но от експертизата, която имам и която са ми предоставили, в момента правим така, че се договаряме с фирмата, представител на друга фирма, не българска, които са вършили нещата до сега, да продължават да ги вършат без да това да е в ущърб на гражданите. Министър Радев изтъкна, че в КАТ опашките драстично са намалели и допълни, че служителите се опитват да са по-любезни с гражданите. Той обеща, че скоро опитът с дигитализирането на документите в КАТ ще бъде пренесен и извън столицата. Ние имаме над 160 такива услуги, които успяхме да намалиме по памет. Над 30% от тях вече са електронизирани и конкретно питате ме за КАТ. Може да минете да видите там подобренията. Очакваме се още допълнителните средства на 2 милиона и приблизително 2 милиона и половина, които трябва да бъдат отпуснати, да довършим това, което сме решили на територията на Софийската КАТ и да го разложиме по останалите приемни пунктове на КАТ в големите градове. Валентин Радев се похвали и с изпълнението на част от програмата за управление на правителството, назначаването на 1000 униформени полицаи. От 5 май числата са такива. Назначени са дирекция жандармерия при главна дирекция национална полиция, 245 служителя, униформени, главна дирекция гранична полиция 129 и в СДВР и областни дирекции на МВР 560 служителя, общо 934. Това е към дата 8-8. Радев съобщи, че утре ще бъде открито обещаното районно управление в Асеновград.